Йо! Какво става, хора? Аз съм Павел. Аз съм Мариан. Днес ще снимаме Fuck, Marry, Kill. За тази цел ни трябва това лищата, които всеки от нас ще изтегли по 3 и ще каже кой ще е фака, за кой ще се ожени и кой ще убие. И нека първо да съм аз. Окей. Първият изтегляне е Слави Трифонов. Казвай. Да. Вторият изтегляне е Пел. ПЛБГ. Преименувал си името. Мапа, стеглите. И последните Павел и Венци. Ще се оженя за Павел и Венци. Съжалявам, Пел, но ще те факам и ще убия... Кой беше? Слави Трифонов. Да. Аз съм Ева. Кристиян Костов. И Бойко Борисов. Али? Женя се за Бойко Борисов, защото е богат. Кристиян Костов умира. И факам Ева. Така, нека я да съм сега. Скалата. Гери Никол. Дара. Кой беше първи? Скалата. Скалата. Ще се оженя за Дара. Скалата умира и Гери Никол ще я факам. Що изкъса? Ще я скъсам. Окей. Първият, който стеглих е Лили Иванова. Вторият, който стеглих е Инстан. И третия, който изтеглих е Сашка Васева. Значи, факам Сашка Васева. Женя се за Инстан и Лили Иванова умира. Сега съм аз. Азис. Катерина Ставичка. Катерина Ставичка. Криско. Окей. Ще се женя за Криско. Катерина Ставичка умира. И Азис на легло. Значи първа Издислав. Вторият е Атанас Колев. И третия, който е Емил Конрад. Значи Емил Конрад умира. Така, Издислав го факъм и Атанас Колев се жени за него. Това беше за нас. Това беше от нас. Може да се абонирате, да ударите един лайк и до скоро. Чао!